Здравейте! Днес в рубриката Опитът на един новак ще ви покажа една картичка, която е сравнително лесна, нищо сложно, но за първи път правих цветя от плат и доста ми харесва как се получи. Идеята видях от една известна дизайнерка, но тя тук използва дантела, която ще видите малко по-късно аз как заобиколих, тъй като имам проблем с дантелите. Нещо подобно ще направим, като се базирам отново на колекцията на Stamperia Timeless. Прекрасна колекция, много красиво, много хубаво. Има почти всичките продукти. Това специално Maxi пада, който много харесвам, защото са едностранни и не ми жел да режа хартии, когато ми се налага. Другото, което ще използваме, стикер сета и die-cut елементите. Отначало мислех да използвам тъмно син картон, да смени малко. Подложен картон, който с 1 см по-малък. В случая е перлен. След това съм се изрязала от дизайнерска хартия от колекцията Timeless. Парче, което е с 1 см по-малко от подложния картон. Още един подложен картон, който съм го избрала така, че композицията да ми изглежда добре, т.е. няма строго фиксирани размери и съответно дизайнерска хартия също тук е с половин сантиметър по-малко. Идеята е подобно на другата картичка, да използвам готова рамка, да си направя цветя и малко декорация. За първата използвах от Paper Cutout. Имаше много хубава рамка. И всъщност те са 3 в едно, които се предполага да се разделят. Но аз реших да ги направя заедно. Така ми хареса. Като в центъра съм го направила с Glossy Accent. И мисля, че се получи много добре. Единствено трябваше, може би, предварително да сложа отзад твърд картон или чипборд и тогава да го мина с Glossy Accent, тъй като той леко набръчква хартията, както може би знаете, но така или иначе успях да се справя. Всичкото това е подлепено на твърд картон, около 300 грама и съответно съм използвала 2 милиметрови дънапренки. Тъй като този път съм решила да използвам готови цветя, които си имам отдавна и много ми харесват и реших, че много се отиват с тази колекция. Съответно се наложи да сменя подложния картон, да е малко по-розов, по-прасковен цвят. И тогава смених основата да не е тъмно синя. Използвам готова на една немска фирма, която продава картони. Казва се Puderweiss, т.е. е бяла на цвят, но не е това изблещеното бяло, което много привлича погледа, малко по-пастелно, да кажем. Съответно отново имаме перлен картон, не се отказвам от него, много ми харесва, но, както казах, е малко по-различен цвят. Вече е изрязаната дизайнерска хартия. Всичко това ще е залепено плоско, с обикновено лепило. А следващия подложен картон с втората част на дизайнерската хартия ще бъдат на 2 мм донапренки. Този път за рамчица използвах от die-cut. Самата рамка изглежда малко грозничка, но както видяхте, аз вече съм и поразкрасила. Като за целта си изрязах от дизайнерската хартия един овал. Подлепих с картон 300 грама, за да бъде всичко това стабилно и да стои добре, когато се използват донапренените лепенки. И за първи път използвах стикер, които са 4 отделни
листа и много лесно може да се извади даден елемент и се залепя. Не съм много сигурна дали не трябва да се използва все пак и лепил, въпреки че са самозалепващи, тъй като ето на моето кученце опашката нещо се опита да се разкачи. Но така или иначе, това е, което до този момент съм направила. Както ви казах, тук по оригиналния модел има дантела. Аз не обичам дантели. Нямам голям избор на дантели. Се ми стои някакси изкуствено, за да има интерес. Си изрязах същанца, като дантелка, която е с цветя. Много интересна, тя е доста по-широка, но аз вече съм си подготвила тази част, която ще използвам. Искам да е с дължината на втория подложен картон. И съм си я дистреснала с... чуих се между два. Едното е Faded Jeans, но то стои малко тъмно. Между другото, тези цветя са на кремова основа и са бодисани с Faded Jeans, т.е. става такъв по-наситен цвят, който би идеален, ако използвах по-тъмния картон. Но тъй като смених на по-светлия, съответно и реших самата дантелка да е с по-светъл цвят и това е Stormy Sky. За първи път използвах такава четка. Обикновено използвам табър или тампонче, традиционно, но реших се да пробвам с четка, тъй като блендването е по-добре. Тази е на ново и лично за мен е малко трудна за работа, в сравнение с другата, която имам на стамперия. Там по-леснене, тук натиска не мога добре да го прецени, както се вижда, тук просто съм тиснала повече, отколкото исках да е по-бледо, но процес сме да се учиме, да пробваме нови неща, забавляваме се, така че хубава е четката, имам няколко от тях и мога да си цапам колкото искам в различни цветове. Да се върнем към картичката. Казах кое как ще бъде залепено. Нарочно тази дантелка е така малко оф-център, така ми харесва. Тук ще дойдат цветенцата, подредени някакси е така. Ще има зеленейки, подобно на тези тук. Още не съм измислил точно кой цвят ще използвам, но долу-горе композицията ще е същата. Към самите розички, много са красиви, но има една зелена, която хич не ми харесва и се каня да я махна. Сега има голяма вероятност да се разваля красивите рози, но ще го направим, защото наистина ме владява този цвят. Не ми отива въобще на композицията и по принцип цветът е много шантав. Почти успешно се освободихме, да, и доста прилично си остана розичката. Малко стърчи, но ще я попритиснем и със силикон би трябвало всичко да е наред.